И какво става, хора? Аз съм Мимко БГ и продължаваме поредицата на играта Clash of Clans. Надявам се клиповете, които правя за вас, да ви харесват. Ако искате да играем на други игри, нали, може да напишете в коментарите и аз, нали, ще ги играя. По типа на Clash Royale и тем подобни глупости. Какво? Една секунда. Така, донетнаха ни солидна армия. Така. Така. Нека да видим. Така. И нека сега нападнем. Мисля тук да нападнем. Ще се опитам да нападна колкото мога по-добре с тези два джайнта. Така. И тук два балона и два уизърта. И ще насипам. Така. Пак да видим какво ще стане. Да, изи. Добре, това ще са живи. Това тук долу се прави. Мисля да спирам да играя от този акаунт и ще играя от на един от моят мейн акаунт. Даже сега ще ви го покажа, ако искате. Сега ще го видите, изчакате на секунда. И ще го стристарна на всяка цена. Просто атаките с балони са толкова изи. Ето. Нямам думи просто. И това е. И този акаунт мисля да го оставя така, без да играя в него, защото ми омръзна. И нека се впишем в моят мейн акаунт. Така, сега ще видите моят мейн акаунт. Секунда. Така. Ще се опитам да сменя името и на този акаунт. Ето го и него. Охо. Твърде много е разбит. Но все тая. Ще почнем него да развивам. Както виждате, Танхал левел 7. Тук имам две Тесли. Едната е тук, другата е тук. Барбериан Кинг, както виждате, на левел 2. Напишете в коментарите с кой Танхал предпочитате да играя, защото на мен ми е все едно. Така. Ще нападна с така.
Нека махнем тези гори отстрани. Взема това, така. Кланът ми още не ме е изхвърлил. Чудно как му. Няма значение. Това ще ми даде тук. О, 200 дарк елексир. Добре. Нека махнем сега и това. Ето, както виждате, тук имам и Дарк Парака на левел 2, която прави тези, как бяха, Хок Райдерите. Така, почти успях. Колко бързо фарми геймове само. Армията ми от гоблини. Хубавото е, че този Archer Tower са ми на левел 8 и това е предимство от една страна за мен. О, нямам голд. Добре. Нека тези да ги направим в диаманта ни. Нека и тези тук. Така. Опс. Сега. Трети. Втори. Добре. Това ще го направя. Този Air Defense. Аз между другото други бази имам ли? Тази ми е интересна каква е. Ще поиграем малко тази, пак да видим какво ще стане за нататък. Да, определено ще поиграем малко тази базичка. Тук има, както виждате, трапове. Така. Трапове, Барберен Кингъм и двете Тесли охранява този Кенън. Което за мен... Добре, ще бъде предимство. Но... Не. Това си ми е най-доброто, което съм имал някога. С него ще края. The fuck? Тук съм печелил титли. 23, 13, 36. Добре. О, все още съм голд. Супер. Ще атакувам някой с тази армия. Този няма да бъде. И този. Тук се правят твърде трудни, за да игра с тях. Погледнете. Не, всъщност. На секунда. Сега ще правя глупости. Ще сипят от гоблините да могат да бутнат Танхала. Поне ще се опитам да го бутна. Ще оставя да стрелят мордарите. И след това са моите гоблини. Добре, бутат го. Не успях. Добре. Така. И естествено Дарк Елексира се пъти към него. Така. От тук малко голд. Ще бутнем ли конта сега? Добре. И само ще ги спя тук. По него анстарнах. Ето, взехме достатъчно елексир. И
Нека да направя. Само да проверя какви са ми били старите нападения. Добре, ще направим 17 гиганта. 17, така. Гиганта. Какво друго? Петробрейкъра. Добре. Петробрейкъра. Така. 45 арчера и 5 уизърта. И 45 арчера. Така. Тук армията са твърде много по-сериозно, колкото. О, на Таха лево 9 ще ми даде 2 спела. Добре. Това е добре. За една страна, но за една не. Тук нещо за апдейт. Охо. Това. Определено това ще апдейтна. Този спел много ми помага и сега ще почна да апдейтвам бараките, за да ми дават повече, нали. Този ще го апдейтна, за да ми даде хилърки, които ще са много полезни, когато напазвам с диаманти. Така. Когато станем 15 или 20 съба, аз ще реша. Ще направя клан, в който да играем заедно. И какво друго? Нека видим някой фейл, който са ме нападнали. Като този. И нека се насладим. Не са ми стигли много лесно до удар елексира. Нека малко забързаме. Изсипала тук гигантите. Те сега ще измерят от горамадната бомба, която е ето тук. А, не. Тя не е жива дори. Майко. Годината, че дори няма да хване звезда. Ето, просто Wizard Tower му разсипа джиантите безпроблемно. Ето, погледнете. 300%. Еми, така е. Какво да се прави? Нека оберем тук тези работи. Това си лего много добре. И надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях МКБГ. Ако е така, харесайте, абонирайте се за мен, споделете с приятели и до скоро!